Какво правим в този кенеф с трупа, котка? Градската тоалетна пази много тайни. Сега една от тях е този труп. Как ще го скрием? Просто ще го покрием с тоалетна хартия и всичко ще е наред. Той няма ли да се размърди? Тук миризмата няма да се усети. А човекът просто искаше да ни помогне. Добре дошъл в реалността, Фифо. Ти помагаш, а после бът. В най-добрия случай. Вече сме криминално проявени лица, котка. Трябва да измислим нещо. Прав си, Фифо. Когато една бяла котка си изцапа ногтите с кръв, няма връщане назад. Проблемът е, че нищо не ми идва на ум. Аз знам как може да изкараме много пари за кратко време. Ох, в теб се крие престъпен талант. Да чуем. Нека продаваме щастие на хората. Щастие? Да, котка, в това сиво време хората се нуждаят от хапченце цвят в ежедневието си. Наркотици ли имаш предвид? По-лошо. Клюки? Не, Фифо, дори аз, парцалът, както ме наричаш, не съм съгласна да сторя това. А да ручаш искаш ли? Искам. Тогава ще продаваш. Какви са тези неща, които купи? Те ще ни помогнат с готвенето на наркотиците. И сега ще ги сготвим и ще ги продаваме. Скъпи наши фенове, знаем, че нашите приключения са ви скучни. Това е защото келешите, които ги снимат, са бавно развиващи се. Наехме ги по програма за помощ на специални хора. Да, така плащаме по-ниски данъци. Но след като видяха какво се случи с нашия шофьор, тези имбецили станаха по-сговорчиви и се съгласиха да направим едно специално видео. В него ние ще отговаряме на вашите въпроси. Ето и отговора на първия. Единствения, зададен до сега. За 2 дни. Скъпа Мария Кам, моята муцунка не е кафява, а изкрящо бяла. Котка, парцал такъв, фейсът ти е мръсен като ония градски кенеф, в който оставихме шофьора. Може да се е позахабила малко. Все пак си я завирам на всякакви тъмни, влажни, усойни места. Очакваме и следващите ви въпроси. Не забравяйте да коментирате и лайквате. Така ни давате аргументи пред имбецилите.